Здравейте, приятели! Отново се появи това летящото нещо. Ето го, ето го! Ето го! Този път го хванах. Това не е летяща чиния, обаче. Това е някакъв бръмбър. Електрически бръмбър, който лети. Това е разузнавач. Внимавайте! Може да литне над сараите и тогава лошо. Може да заснеме нещо важно, нещо, което не бива, нещо, което бива или не бива. Носи в себе си камери, слушалки, микрофон, какво ли не. Ужас. Тук е далече от сараите, де. Много на юг сме. Все още. Но знам, че там обикновено летят такива работи и не ги пускат. Обстрелват ги дори. С капсови такива. С капсови пушки и пистолети. Айде, чао!